Христо Димитров Измирлиев е роден на 17 септември 1898 година в град Кукуш, днешна Гърция. Ражда се в семейство на Димитър Измирлиев или Света Попатанасова, като баща му е соткар и активен член на Македонската революционна организация. Фамилията Измирлиев идва от това, че прадядото по бащина линия Митър Костов бил бущар и често пътувал за материали за занята си до град Измир. И последствие започва да му викат Измирлията. Малкият Христо започва да учи в родния си град Кукуш и завърши четвърто отделение през 1908 година. Но поради предчувствие за опасност, тъй като тогава града е в Османската империя, родителите му го изпращат в София при дядо му. Две години по-късно дядо му почива и малки Христо се прибира от дома през 1911 година, като там завършва и прогимназия. Една година по-късно избухва Балканската война и българските войски освобождават град Кукуш. Тогава има известна доза радост от озаряващо семейство Измирлиеви и всички жители на града, докато скоро не идва и Междусъюзническата война. Градът бива пожарен и всичките му жители, включително и семейство на Димитър Измирлиев, са длъжни да го напуснат и да търсят спасение в София. Тогава малкият Христо е едва на 13 години, а семейство му изпада в много тежка бедност поради напускането. Въпреки бедността, родителите искат децата им да учат. Затова Христо бива записан в техническото училище, днешна гимназия по строителство Христо Ботев. Малкият му брат Антон също се записва в това училище. Двамата паралелно на учебния процес продавали вестници, за да помагат на семейството си. От 1915 година Христо, който тогава е 2 на 15 години, започва да сътрудничи на различни хумористични издания, като едно от тях е не толкова популярния вестник «Кво да е», където се подписва псевдоним Ведбал. Въпреки младата си възраст, той става един от най-популярните и обичани хумористи за времето си. През 1916 година става сътрудник отново на хумористично списание под името Българан, а година по-късно става сътрудник на списание Смях и сълзи. В третия брой на списанието Смях и сълзи за първи път се подписва с така запомнени от всички псевдоним Христо Смирненски. По време на Първата световна война Христо постъпва в военното училище като юнкер. Тогава много силно въздействие му оказва войнишкото въстание от 24 септември 1918 година. Тогава юнкерите биват хвърлени срещу размотувалите войници, а младото момче, отвратено от случващата се жестокост при потушаването му, напуска военното училище. А баща му с големи усилия бива принуден да плати голямо обезщетение поради това негово решение. След напускането на училището му, Христо няма откъде да си изкарва прехраната и започва да работи много различни работи, като например репортер, коректор, касиер и други. През 1918 година публикува първата му стихосбирка под името «Разнокалибрени въздишки в стихове и проза». Тогава започва неговото по-сериозно развитие в сферата на литературата. До 1920 година се развива със силни темпове като поет, хуморист, сатирик, а това не остава незабелязано. След това, след стихотворенията «Елегия», «Самотникът», «Ще си признаеш» и стихотворението, с което прави истинският му дебют «Първи май», публикувано в списание «Червен смях». През 1921 година става член на Комунистическата партия, а година по-късно издава и втората си стихосбирка «Да бъде ден». И в цикъла «Децата на града» са включени така небезизвестните стихотворения «Братчетът на Гаврош», «Цветарката», «Старят музикант» и други. Христо Смирненски е един от гениалните поети, на които просто им идва отвътре да пишат. Но идва момент, кога това писаното отгоре се изпълнява, то няма как да се спре.
През април 1922 година поетът получава белодробен кръвоизлив. Лекарите препоръчват чист въздух и почивка, а родителите му помагат с каквото могат, дори наемат слънчева стая в горна баня, като там състоянието му се стабилизира. Въпреки състоянието му, той продължава да твори. Написва стихотворението «Жълтата гостенка», като така той е наричал коварната болест и предчувствието за края на живота си. А в края на май същата година той написа последната му най-зряла творба – приказка за стълбата. На 18 юни 1923 година, зората на новия ден, Христос Миренски издъхва. Точно преди да навърши 25 години, покосен от жълтата гостенка. Поетът имаше едно последно желание, което за съжаление си остава само едно желание. Казва сестра му Надежда Измирлиева. И то е: дай ми лист, искам да пиша.